В рамките на изявите на Клуб Екология и опазване на околната среда към Център за работа с деца град Лом на 19 април тази година бе обявен общински конкурс изложение "Покажете ми да знам" за детско творчество. Участници в него са ученици на възраст от 7 до 18 години от училищата на територията на община Лом. Всяко дете участва с творби, отразяващи отношението му към околната среда и изработени с различни изразни средства – рисунки, табла, стихове, есета, компютърни презентации. Компетентно жури в състав: за рисунките Иван Манойлов, Кирил Апостолов и Йордан Йорданов, и за литературните творби Нели Кирилова, Наталия Емилова и Веска Филева оцени работите. Награждаването се състоя на 12 юни 2007 година в камерната зала на читалище "Постоянство", а кмета на община Лом госпожа Пенкова връчи грамотите на отличените автори. Изключително приятно впечатление в последно време прави изявата на Клуб Екология, в която членуват такива разкошни деца, които са до мен. Знаете ли, направи ми впечатление, че те с удоволствие и с хъс си преследват своите задачи. И това, че те на нас, възрастните, дават урок как се прави мащабна акция на територията на града, как се включват допълнителни ресурси и как ангажират вниманието на нас, по-възрастните. Първо място за рисунка получи Антоанета Маринова от 4-ти клас на Основно училище Свети Кирил и Методий, село Ковачица, и Теодора Тодорова от 9-ти А клас на ПГ Найден Геров, град Лом. Полина и Николай от Основно училище Климент Охридски, село Сталийска махала, получиха големите призове за стихове и есета. Наградите включват класьори за дискове, футболни топки, чанти и други и са осигурени с финансовата подкрепа на община Лом.